да ви покажа един нов продукт, който пробвахме. Моцарела Делако. Взехме си го сега заради пицата, но и самостоятелно да го хапвате, пак е много вкусен. Отново такъв Делако, но обикновен кашкавал. През последните 2-3 седмици си взимаме и сме много доволни. Не е прекалено твърд. Аз не харесвам тези най-твърдите кашкавали. По-мекичък е такъв, но много вкусен. И понеже обикновения кашкавал много ни хареса, решихме да пробваме и този, който е моцарела за пица. Гледах производител. Пише, че произведено и пакетирано в Германия. Виждам тук Брашов, нещо румънско, дистрибутор. Дистрибутор явно е румънска фирма, а пък след това и от Плевенска. Също има. Значи от Германия до Румъния, от Румъния до България. Но е много вкусен. Не си спомням цената. Дали 11 нещо или 12 нещо беше килограм. Паковките са 750 грама. Много хубави. Другото, което е на Familex. Отново. Ориз в кутия. Само, че не като тези, които бяха в пликчета. Пробваме сега пък този вид, който е басмати. Понеже не намерих предния път в магазина от този в турбичките нямаше и решихме този да вземем. Много бързо и лесно се вари. Дори го варя по-бързо и става по-лесно и бързо от другия в турбичките. Та сега от него приготвяме на Никол. Тук сме умели с Малчо един сладолет на Изида. Тези видове са много приятни. Този е бисквитки, карамелен сос във ванилов сладолет. Пробвахме един, който беше пъпеш. Сега ще го погледна. Да, този е пъпеш с какаов сироп. Също много приятен и хубав. А тук виждате, вчера от тестото, което остана на Ники и ни прави пицата, направи една малка питка, която днес ще си хапваме. Стараторче, сиренце, домати краставици, може с кашкавалчи маслини. Много вкусно хлебче. Здравейте! Бяхме на разходка преди малко с Малчо. И на връщане, понеже се отбихме до общината, за да снимам, вече са изкарали на плакати концертите, събитията, които ще има сега на панаирните дни. И ще реших да снимам. Вътре от общината излезе една жена и ни даде покана, където цялата програма е написана по часове. И сега ще ви я покажа. Така може да си плануваме на кои неща да отидем, кои мероприятия да гледаме и кои може да пропуснем. Като цяло, тази година тези, които ще пеят, не са по мой вкус. Не ме кефят много, но това не пречи да излезем, да се разходиме, да гледаме, да снимаме. И така, сега ще ви покажа програмата и на вас. Ето така изглежда. 58 години, Беленград. Тук ви е написано приветствието. Тържествата ще се проведат на 1 до 4 септември. Да, но сега видях, че има плакати за други неща, други празници, които започват сега още от 28-ми. Които днес ще се върнем по някое време на връщане, като ходим към Цесари, може би на връщане. Да видим какви са точно пък тези концерти и събития, защото допълнително има неща. Театрална вечер, чудомиротерапия. Това може би ще го гледаме, това ще е интересно. Детски футболен турнир. Концерт ще има. Този концерт на група Хоризонт, който е, ще пеят и тук и други деца тук от Белене.
Ще отидем да гледаме и да снимаме Теди, който е от класа на Никол. И ще отидем да го подкрепим. Така, какво има тук? Някакви празнични литургии в православната, в католическата, турнир по борба. Турнир по борба вече сме снимали и гледали. Забавни семейни игри. Тук може би ще бъде надяждане с диня и хващане на шаран. Дара Екимова, Фики. В 9 Персина Фест. Там ще отидем да гледаме също. На Персина Фест ще е хубаво. Детски празник. Обичай прощапалник. Този обичай ми е интересен. Нямам идея какво представлява, но може да отидем да го гледаме на него. До е Тритон. Белослава в 10:30 на 4 септември. Тя ще закрие Персина Фест. Ами ще гледаме. Ще видим след обяд кои си другите събития, които започват още сега на 28-ми. Между другото, да ви се похваля, вече ми се увеличава колекции като от китайски фигурки. Мъдреците. Тези 4 днес ми пристигнаха подаръче от моя приятелка. Няма да казвам имена, за да не ми се карат после. Много са готини. Ще си ги нареджа сега. Слагам всичко на хладилника, но трябва да накарам Ники да ми направи някакви етажерки някъде. Да си имам едно кътче само за азиатски неща, където да си подреждам. Не да се чудя къде да си сложа нещата. И една мащица имам. Тази не съм ползвала. Pure Derm. Не съм я пробвала до сега тази марка. Маска с хиалуронова киселина. Хидратираща, успокояваща, възстановяваща. С колаген и витамин Е. Може да си я направя след обяд. Благодаря за подаръчетата. Имам и други изненади изпратени, но няма да ги показвам. Всичко ми хареса. И ще се ползва. Е, защо избяга? Так му реших да се снимаме заедно. Ходихме с Малчо до банкомата, до Спиди, да си вземем пратката. Минахме през сладкарницата за банички, поседяхме и в парк. Правихме балончета, разбира се, взехме си нова смес. Малко се люля, малко помрънка. Докато правях балончетата, едно детенце дойде и то да се радва на балоните да играе. Искаше да гушка нашия. И той, разбира се, се размрънка. Не остана очарован от това. Размрънка се, разсърди се. Ей, за да го закротя, го качих на люлката. Добре, че нямаше никой да се полюля. Успокои се и му хареса. И така. Иначе другото детенце с майка си и брат си си тръгнаха. Аз си казах, нали, на жената, че с аутизъм и много не обича да бъде докосван, защото другото направо започна отиде да гушка нашия и той... И ти не си очарован, нали? Да ти се радват. Защо така? И то детенцето иска да си играе с тебе. Няма нищо да ти направи. Нито ще ти вземе балоните, нито нищо. И така с нашите приключения. Сега ще миеме малко съдове, ще чистим, обядваме и става време за цесари на занимания. Да? А ние с какати, докато ти си на занимания, ще ходим до училището. Чича пък, нали, иска сега да се мести в другата паралелка, да е в информационни технологии. Сега беше биология и химия, обаче не иска биология и химия, защото е трудно. И иска да се прехвърли в информационните. Какво, Мишани? Искаш ли да бъдеш влогър? Държиш така телефона и казваш нещо. Да. Ники, малкия влогър. Това е от нас за сега. Кошмарна светлина е тук.
но такова е времето днес. Мале хора, вижте каква изненада имаме. Грозденце. О, супер! Сега Милица, една съученичка на Никол, дойде и го остави момичето. Това е тяхно домашно грозде, на различни сортове. Била е обещала на Никол и донес. А пък тя Никол още спи. Вече обядно спи до късно, защото до късно гледа американските стримъри. Оха, супер! Това мисля, че ми е любимия сорт. Много е сладко. Милица, ако гледа това, много благодаря. Това ще го сложа сега пък в трето място. Ще гледам да не ги бъркам много. Това е друг сорт и това е друг. Този най-много го обичам. Много е сладък. Добре, и тези сега ще ги сложа в купа. Ще има да си хапваме здраво. Тъкмо ще пробвам и малкия. Той грозде още много не е опитвал. Мими и малкия грозд. Ще опиташ ли грозде? Много е хубаво. Харесва ти, нали? До сега един-два пъти е опитвал сладко грозде, но по няколко зранца. Хубаво е. Много е вкусно това. Веднага сядаме да го дегустираме. Ние с него, нали, вечно си похапваме. Все нещо гризем, все нещо нагъваме, нагнитаме. Да? Как, като се събуди, ще има хубава изненада за нея. Много грозденце. Да. Една кака се как донеси. Да. Хапвай, че след малко ни чакат занимания. Thank you.
клетка за релакс с тази шиит маска. Петък сутрин е. Взех си един душ, пих кафе и сега вече малко ще чилваме. Имаме 2 часа преди заниманията в Цесери с Малчо. И малко ще релаксваме с него. Не, че сме натоварени от нещо, дейно. Ние се сме си чил. В Корея да помислят малко и за хората с големи носове, когато правят тези маски. Че на мен никога не може да ми се покрие носа. Похапваме си от гроздето след закуска. Много е вкусно, много сладко. Личи си, че е домашно. Не като от магазина, разни гадости. Които напоследък често май ми се случва да купувам разни презрели плодове. Последния месец от магазина все взимаме някакви такива повехнали неща. Хемиме сезона сега на плодовете и зеленчуците и въпреки това доматите са някакви гадни на вкус, пластмасови. Краставиците спаружени, полувехнали. Банани, които като ги купиш след 2 часа са изгнили. Прасковите гадни. Общо взето повечето плодове напоследък, които взимам, винаги са такива някакви. Бързо се развалят. Не са сладки, не са вкусни. Химии някакви. Хем сме уж в сезона, нали, на плодовете и зеленчуците съответно. То не можеш да разбереш вече кое откъде е докарано. Нищо сякаш не произвеждат тук. Ако пък го произвеждат в България, то на много малко места зареждат от български производители, за да ги подкрепят. Жалка история. Пак ми се променя светлината. За съжаление. Но съм седнала точно срещу терасата. И затова така се сменя. Липсва ми този момент, когато примерно преди си в къща с двор и можеш да си откъснеш всичко от двора. Да кажем, преди да ида в Козлодуй, както в Бойчиновци излизаш на двора, береш си магданоси, копър, джоджен, береш си круши, ябълки, има праскови, има мушмули, имаш орехи в изобилие. Такива неща никога не съм купувала и винаги съм се чудила кой ги купува. Сега вече всичко трябва да си взимаме от магазина. Като няма градинка. Миналото година моята приятелка Албена ми беше давала много вкусни домати, домашни от тяхната градина. Страхотен вкус имаха. Сега това лято, един колега на Ники го беше повикал да си набере праскови. Бяха много вкусни. Друга негова колежка му беше донесла царевица. Пак от двора. Сварихме си я. Друга жена му беше донесла яйчица домашни. Абе винаги има разлика, когато е домашно. И такива ми тя работи. А да не говорим пък на двора колко много ягоди имахме. Малини, сливи. Общо взето от всеки вид. Като бях по-малко, имахме и повече череши. Различни сортове. Бяла, такава червена, хрупкава. После вече ги отрязаха, защото изсъхнаха. Но пък още много други неща имаше на двора, които излизаш и си късаш и береш. Така да купуваме неща. Се е случвало зимата, когато примерно банани си взимаш, мандарини, портокали. Лятото всичко си хапваш натурално. И така, сега ще се приготвяме след малко, за да видим как ще протекат днешните занимания. Отново сигурно ще се сърди, ще мрънка, като не иска да се занимава или му се допишква. Че напоследък се е залепил за
това само да ходи през 5 минути да пишка. Някакво вманиачаване има. Може да са 5 капки, но иска да отиде. Ще видим. Ще мине и този период, де при нас всичко е така на периоди. За сега ви казвам чао и продължаваме по-късно, след обяд. И друго да ви разправям. Вчера като гледам афиште за събитията тук покрай празниците и панаирните дни и си викам, ми то сега за събота неделя още нови събития изкачат. Кой пък се разчука тук сега? Гледам концерта на Силвия Кацарова, Илия Луков в неделя, в събота сутринта фестивал на пълнената чушка, си викам и аз ще има още нови неща за гледане, още забавления, които да посетим. Си викам в събота в 10 часа, нямам търпение. Ники, ще ходим на фестивал на пълнената чушка. Без въобще да погледна, че това е всъщност в град Левски. И те си закачили тук някакви плакати, явно да си рекламират събитията. И всъщност там, в Левски, ще бъде този фестивал. Та ни се размина пълнената чушка. Ние нали сме по похапването. Хайде, Силвия Кацарова, ще си я спестим, така или иначе. Не сме някакви фенове. И така. Иначе на 1 септември започва панаира тук. И ще има интересни неща, които да видим. Браво на момчето! Хайде пак още една пеперутка! Браво, Ники! Така да ги слагаме. Едно, две. Браво, Ники! Ето ги! Топката и патенцето за всичките му място. Браво! Да ги подредим, Ники. Оп! Иу! Браво! Хайде, влакчето! Пожарната! Така! Хайде пак! Иу! Давай, Ники! Дай едно да хванем! Оп! Къде е влакчето? Ето го! Пуф-паф! Хайде, браво! Точно тук, Ники! Браво на тебе! Хайде пак! Ето го влакчето! Пуф-паф! Ето тук, Ники! Къде ще го сложим? На влакчето! Хайде, ето ти стола! Браво! Слагай столчето! Хайде, момчето, да слага! Едно! Хайде, дай го тук, Ники! Къде ще го сложим? Дай го тук да бъде! Къде е моторчето? Дай на мен! Хайде пак! Иу! Давай мотора! Точно така! Хайде, дай другите! Дай тук, Ники! Точно така на момчето, браво! Айде да сложим корабчето! Къде е корабчето? Корабчето! Ето го корабчето! Оп! Туду! Как правя ми тука? Кой ще сложи тука, Никито? Никито! Браво! Дай корабчето, не е вкусно, нали? Точно така на мястото на пожарната! Къде е топката, Ники? Ето я! Хайде пак! Хайде да хванем топката, Ники! Подай на мен!
мен, момче. Браво! Хайде пак! Дай още веднъж! Браво! Дай сега на мен, Ники! Дай! Подай! Опа! Хайде пак! Тупаме топката! Ники, ето я! Подай топката, Ники! Къде отиде топката? Браво на момчето! Хайде, Ники! Туп! Браво! Хайде пак! Опа! Къде е тя? Ники, ето я! Ето, Ники! Браво! Хвания! Браво на момчето! Къде е тя? Ето я! Хап! Хайде да тупаме топката пак! Хапа! Подай на мен! Браво на момчето! Хап! Хайде, Ники, дай! Опа! Това ще е първия анбоксинг на бира пустиняк. Сигурно си. Да, аз тия пластмасовите май сам съм си виждам. Тази каква каза, че? Вайс бира, бяла бира, не фетирана, ага. Това е крафт. Ага. Чапай, че сме бърнишка. Да, благодарим на Мирослава за пратката. Да. За пустиняците. Мирослава от Дърковица. Да, това са нас. Тази. Не филтрирам. Червен пустиняк. Да. 40.